Октомври вече е тук, в ръцете ми. И всъщност аз се радвам. Да, радвал се бил той. Добре, обяснявам. Всъщност, като много други хора, моят любим сезон е лятото. Но винаги съм имал един особен афинитет към есента. И по-специфично към октомври. Защо, може би си питате? Ами, има две основни причини. Макар и да знам, че Хелоуин не е български празник, аз лично много го харесвам и обожавам настроението, което прави и цялостната атмосфера. Всъщност е много приятно и уютно, стига да си вътре, а не някъде навън в бурята при онзи Харо. Ти кой се наричаш махнат, бе? Но другата и по-важна причина е, че през октомври ми идва някакво вътрешно вдъхновение и почвам да правя много повече видеа, правя ги по-добре, каналът расте. И всъщност същия този канал беше създаден през октомври, точно така. Даже на 15-ти празнуваме 3 години Alex Works Viral. Представяте ли си, аз седя тук пред тази камера, някои от вас ме гледат от цели 3 години. Всъщност през октомври се случиха едни от най-важните събития. Миналата година, точно през октомври, за първи път качихме тизър трейлера на една от най-успешните поредици в канала, а именно Ловци на зомбита SMP, чийто трейлър събра рекордните 500 и нещо гледания за дългоформатно видео. Това, което искам да кажа, е, че аз обичам октомври, защото нямам търпение да ви покажа всичките уникални проекти, които съм приготвил, а и за бъдеще. Така че абонирайте се, за да не изпуснете нищо, а от мен чао!